Нека сега да се запознаем отблизо с най-красивите момичета от Югозападна България. Ще започнем с номер 1. Теменуга Иванова. С перфектните мерки 90-60-90. Височина 178 см. Зодия Скорпион. Тя мечтае за верни приятели. Номер 2. Звездица Алексиева. С екзотичните мерки, както виждате, 94-62-92. Височина 176 см. Зодия Козирог. С девиз «Бъди красива за тези, които те обичат и още по-красива за тези, които те мразят». Номер 3. Гергана Агаджи... Извинявай, Гергана. Гергана Агаджикова. Мерки 87-60-90. Височина 175 см. Зодия Телец. Гери иска да успее в живота. Иска да пробие там, където пробиват звездите. Номер 4. Магдалена Байрактарова. Мерки 90-62-92. Височина 175 см. Зодия Лъв. Мечтае за реализация на модния подиум. Номер 5. Илияна Викторова. Мерки 90-60-90. Висока 175 см. Зодия Рак. А девизът ти е Totally Erected. Винаги напред и нагоре. Номер 6. Миглена Маневска. Мерки 85-60-89. Висока е 173 см. Зодия Рак. Девизът ти е винаги напред и нагоре. Не, това беше предишната. Мечта е за световен мир. Виждате номер 7. Боряна Хаджиева. Мерки 84-60-88. Висока е 177 см. И е Зодия Рак. А девизът ти е: ако искаш нещо, направи го веднага. Боряна, ако искаш... титулата и короната вземи я веднага. Номер 8. Ангелина Любенова. Мерки 89-62-89. Височина 175 см. Зодия Козирог. Любимото и занимание е рисуването. Номер 9. Хатидже Барабунова. Мерки 90-62-92. Висока 174 см. Отново Зодия Скорпион. Девизът ти е: животът е рисуване без гума за триене. Номер 10. Моника Радева. Вие си я знаете, няма какво да ви обяснявам, предполагам. Мерки 84-60-90, висока 172 см. Тя е посредата между рак и близнаци. Иска да бъде модел и да се реализира в модния бизнес. Номер 11. Илияна Барусова. Мерки 87-60-90. Висока 173 см. Зодия Дева. Илияна обича да танцува и да бъде красива. Номер 12. Румяна Ризова. Мерки 84-60-90, висока 175 см, зодия Везни. Мечтата ѝ е да успее на вътрешния и външния дизайн. Номер 13. Но не фатално число. Илияна Стойнева. Мерки 80-60-90, висока 172 см, зодия Стрелец. Девизът ти е страхотен. Бъди щастлив с това, което имаш, докато работиш за това, което искаш. Номер 14. Ваня Фотева. Мерки 81-60-90. Висока 172 см. Зодия Дева. Мечтае да бъде известна телевизионна водеща. Номер 15. Йорданка Глухарска. Мерките са 82-59-89. Висока 172 см. Зодия Дева. Харесва модерния балет, купоните и интернет. Номер 16. Благовеста Тодорова. Мерки 88-62-89. Висока 172 см. Зодия Овен. Обича да пише поезия.
Номер 18. Димитрина Русева. Мерки 83-60-92. Височина 170 см. Зодия Овен. Девизът ти е «Помогни си сам, за да ти помогне и Бог». Деница Апостолова. Номер 17. Мерки 80-60-86. Висока 170 см. Зодия Рак. Мечта е да стане един модел, достоен за подражание. Номер 19. Сузана Христова. Мерки 85-60-89. Висока 170 см, зодия Риби, тя мечтае само за хубави и позитивни неща. Което личи от усмивката й. Номер 20. Милена Нгуен. Мерки 80-60-85. Висока 168 см, зодия Козирог. А девизът ти е «Цели се в луната, дори и да не я достигнеш, ще попаднеш сред звездите». Ами? Представихме всички момичета, макар да разменихме 17-18, но хората разбраха, надявам се.